Чувстваш ли, че напрежението в теб е на път да избухне? Сякаш всяка малка неприятност, всяко лошо стечение на обстоятелствата те кара да се чувстваш на ръба. Изнервен си, умът ти препуска, сърцето ти бие бързо и изглежда, че дори светът около теб е готов да се срути. Но чуй ме. Спри за момент и дишай. Поеми дълбоко дъх. Нека въздухът изпълни дробовете ти. Нека всяко вдишване донесе мир, а всяко издишване освободи част от напрежението. Често в забързания ритъм на живота забравяме за най-важното – да се грижим за спокойствието си. Изнервен си не защото си слаб или неспособен да се справиш. Изнервен си, защото си човешко същество, което се опитва да се справи с натиска на света около него. Но ти заслужаваш мир. Заслужаваш момент на тишина, в който да се свържеш с себе си. Знаеш ли какво? Всички сме изправени пред стрес и предизвикателства. Всеки ден носи своите битки, своите тревоги и своите моменти на напрежение. Но когато се изнервяме, когато позволим на стреса да ни завладее, губим връзката със своята вътрешна сила. Губим яснотата си, губим контрола над мислите и чувствата си. Затова е време да се успокоиш и да си върнеш тази сила. Вътре в теб има спокойствие, което чака да бъде открито. То е там, под всички тревоги, под всички страхове и разочарования. Това спокойствие не идва от външния свят, то идва от теб. Не позволявай на външните обстоятелства да определят вътрешното ти състояние, защото ти имаш контрол. Можеш да избереш да реагираш с мир, с яснота и с увереност. Когато се чувстваш изнервен, задай си въпроса: това, което ме изнервя, наистина ли има такава голяма стойност в голямата картина на живота? Понякога се тревожим за малките неща, за дребни случки, които след няколко дни, седмици или месеци ще бъдат забравени. Позволи си да се освободиш от тези малки дразнители. Вдишай дълбоко и се фокусирай върху това, което наистина има значение. Животът е прекалено кратък, за да го прекараш в напрежение и стрес. Позволи си да забавиш темпото. Позволи си да се успокоиш и да се върнеш към своя център. Намери своя начин да се освободиш от стреса, може би и с разходка на чист въздух, медитация, слушане на успокояваща музика или просто време за себе си, в което да презаредиш. Ти имаш контрол над реакциите си. Може би не можеш да контролираш всичко, което се случва около теб, но можеш да контролираш как реагираш на това. Ти можеш да избереш да бъдеш спокоен, дори когато обстоятелствата са хаотични. Можеш да избереш да се освободиш от напрежението и да намериш радостта в простите неща. Нека днес бъде денят, в който ще се отпуснеш. Нека днес бъде денят, в който ще пуснеш напрежението и ще позволиш на спокойствието да те изпълни. Ти заслужаваш това. Заслужаваш мир, спокойствие и ясен ум. И това е напълно в твоята власт. Успокой се. Ти си по-силен и по-спокоен, отколкото си мислиш. Поеми си дълбоко дъх и си припомни, че можеш да се справиш с всичко. Но най-добре го правиш, когато умът и сърцето ти са в мир.